ръчки. Чакай само малко. Ирина, не дърпай напред. Пред тебе съм, а къде да мина? Господин Борисов се блъжи. Чакай! Излъчвам ви всичките, престанете. Се излагайте пред чужденците така. Вече се изложи на собствена територия. Моля? Ще се изложи на собствена територия. Така е дума. Добре. Срам за нашето семейство. Кой ще ви даде начало? Моля ти се, дигни го. Готови ли сте? Не, чакаме. Спокойно. Мога да мръдна. Дигни си малко камера. И ти си мръдна. Ми аз не мога. Доволен ли сте, господин Борисов, от това, че бяхте поканен? Доволен ли сте, господин Борисов, че бяхте поканен на откриването на туристически потоци? Какво се чува? Днеска е един хубав ден. Защо? От сутринта 5 сесии върват в България. Присъствието на откриването, защото това е един изключително важен ден за българо-американските отношения. Стратегически ден за следващите поне 10 години. И то в едно много размирно време, много тежко време за света, като такъв. В именно този ден и бяха отчетени, взети предвид и набелязани действия, не думи, а действия, които да оставят България на картата и в газоразпределителната система на Европа и в стратегическото ни положение и съответно във всички други сфери. Отбрана, сигурност, върховенство на закона, култура и за мен е най-важното, което хората най-първо ще усетят, това е, че след като президента Тръмп обяви и разпореди да се работи по падането на визите за България, вече се работи активно от целият департамент и посолството, което вие чухте сами. На вашия въпрос, днес Турция и Русия пуснаха своята част от Турски поток. Нещо, което на времето в България се говореше, че нито имат пари, нито имат технологични възможности да го направят, но те си го направиха и го пуснаха. Днеска България подписа и стана акционер с 20% в терминала за втечнен газ, заедно с държавната компания енергийна на Гърция. България активно изгражда интерконектора с Гърция и България активно развива своята газопреносна система с така наречения Балкански поток. Някой ме пита сутринта дали сърбите и как ще го наричат. На двустранната ни среща с президента Вучич, той нарочно заради българските медии каза, че и на сръбска територия ще го наричат Балкански поток, може би го имат. По този Балкански поток ще тече и руска газ, и азерска газ, и втечнена газ, и всеки, който може да достави до тези газови магистрали в посока не само изток-запад, а и север-юг или обратното, зависимост от това, къде цената е най-ниска. Именно с този стратегически ход, който извършихме и с това, че и Съединените щати, а преди няколко години Жан-Клод Юнкер в София обяви газовия хъб Балкан за хъб на Европейския съюз, спазвайки абсолютно всички правила по третия либерализационен пакет, по правилата на Брюксел, ние ще можем по нашите газови магистрали да превозваме и да взимат българските граждани транзитни такси в десетки години напред. А това, че президентите на Сърбия, Турция и Русия са преценили да ме поканат мен, оставам на толкова много анализатори, които от сутрин до вечер ме анализират, защо един малък премиер са го поканили тази президентска среща. Колко да е малък? Оставя ви, защото те са държавни глави. Оставам на вас и на вашите коментари. Успяхте ли да убедите господин Путин, че при нас няма закъснение? Аз не съм длъжен да убеждавам господин Путин. Той отправяше критики заради това. Вижте, аз не се бъркам в работата на никоя държава. На територията на България инвеститорите са Саудитска Арабия, с
строителите са италианци, саудитци, много други подизпълнители. И ние изграждаме българската газопреносна мрежа. Дали ще правим бързо, бавно, средно, ние имаме цел до май месец да построиме, защото за разлика от предишните поръчки обществени за Южен поток, които бяха обявени и затова беше наложена наказателна процедура на България заради корупция по време на управлението на БСП, Валерия, бяха спрени. Ние затова се забавихме близо 2 години, но ги направих така, че бъдат съгласно всички регламенти. Не случайно 2 гръцки компании спечелиха търговете за интерконектора с... Не, всичко е да ви удобно. Не, мога да не чуете вие, аз за вас специално чувам, повтарям. Чувам. Мога да не запиша, но за чувам. За да е ясно, интерконектора с Гърция, а пък тук са италианци или не още. Сиреч. Това е ясно. Така че ние, български интерес е колкото бързо, по-бързо завършим двата интерконектора, толкова по-бързо по него ще тече газ и ще взимаме транзитни такси и съответно си изпълняваме и връщаме заемите. Много други работи с президента Путин си говорихме, ако ви интересуват. Да. Както видяхте и на двустранните срещи, които имахме, и президента Вучич. Само се радват на това, което България прави. Тоест ние спечелихме, като не построихме Южен поток, така ли? Моля? Спечелихме, като не построихме Южен поток. Няма какво да отговоря на този въпрос. Говорихте ли се на международната обстановка? Ние бяхме 4-мата, понеже разбрах, че доста хора и в началото бяхме заедно, но на вечерята, която президент Ердоган даде, ние седяхме заедно с президента Путин, така че имах възможност да си задам много въпроси и доста отговори получих както от него, така и от президента Ердоган. Първо Ливия. Мисля, че трябва да излязло, защото точно подписах и двамата през съобщението, че призовават и двете страни в Ливия да спрат военните действия и да се върнат на масата за преговори. На 12. Нещо, което аз изключително подкрепя. Всичко, което започва по средата и накрая завършва с мир и дипломатически решения, се радва на моята подкрепа и винаги това съм го казвал. Отутре ме информира, че почват учения в Черно море. Но не се притесняваме, аз също му казах, че още F-16 блок 70 не са дошли, те не се притесняват, но беше много, много добро намерен, за да бъда. Похвалиме за тях, каза, че действително са много добри самолети. Разбира се, президентът Ердоган пък хвалеше неговите, защото те купиха такива. И една хвалба падна там, кой какви самолети има. Балканска. Накрая президента Вучич каза, аз си купих ракетите да сварям самолети, защото, нали, дете се вика, само малко и стар. Мисля, че по Иран и Ирак са загрижени много, както всички останали. И се надяваме действително с водеща роля на Европейския съюз, с водеща роля на НАТО и на всички страни, които не желаят да гинат невинни хора, не желаят те военни конфликти да продължават, защото аз даже се пошегувах с тях, когато Турция свали руския самолет. В Турция руските туристи колко бяха на брой, защото ми се похвалиха двамата, че тази година имали 5 милиона руски туристи в Турция. Викаме, хубаво де. Значи това индиректно подкрепя моята теза, че мира за региона е изключително важен и само носи просперитет. Обсъдихме и други работи в този регион, Балканите, нашите... С каква информация утре ще отидете на консултативния съвет? Моля? С каква информация ще отидете утре на консултативния съвет с президента по отношение на международната установка? И просто това е поредния път, в който ще събереме, за да си поговорим. Иначе, каква е информация, различна от това, което имам. Но ви имате от първа ръка информация. И ако го интересува, ще споделим. Аз ще отида, така че. Потвърдил съм срещата.
с Ердоган, освен енергийните проекти, какви други проблеми, важни за двете държави, обсъдихте? Три теми, защото да си призная честно, играят Валенсия и Реал Мадрид, знаете, че тогава не съм най-прагматичният човек. А и се разбрахме, че тази година ще дойде така или иначе до България, ред му е. Първата тема, и затова беше и министър Горанов, ние вече имаме около 2000 тира, достигаме на българо-турската граница и българо-сръбската. И митниците, и гранична полиция, и ние поех ангажимент, както на сръбската граница, знаете, Калотина я преправяме наново и уширяваме, защото не може да поема трафика. Това е добър, разбира се, и за всички пътуващи българи, а те пътуват много, видяхте, по празниците. Милиарди се похарчиха за тези празници. Много път. Милиони в минута се харчиха, но дано сега ми изпаднат в така депресия, дали толкова много пари по чужбина, за съжаление. Както и в България се похарчиха, но това е друга тема. Така че поехме ангажимент от двете страни бързо да ушириме КПП-тата на капитан Андреево, на Лесово и на Калотина. Ще има ли паркинг за тировете? Както и да се направят буферни паркинги. Техният финансов министър с нашия доста говориха. Емо Караниколов на края на януари, като успре ангажимента към Перник, защото знаете, че с Наков всеки ден в Перник наблюдавате ги, докато не свърши. Смисъл, реалното строителство не го видиме, че е необратимо и можем на хората в Перник да кажем след месец тук, след два тук, това ще бъде решено по този начин. Ще направим и КПП-тата. Миграцията обсъдихме. Отново потвърди, че за него българо-турската граница е точно толкова важна, колкото за мен. И трябва да ви кажа, аз и сутринта пред вас съобщих, че в това отношение той си държи изключително на думата и нашите техните граничари, спазвайки всички правила, разбира се, имаме нула миграция нелегално. Или, както видяхте, дори в доклада на Европа, за цяла година са дали, че под 200 човека са минали през България нелегално. Което е 0,0,0,0,0% от нелегалната миграция в Европа. И то под 200, защото те няма как да ги засечат. И така се пак да звучи като цифра, дали? Под 200. И на Истанбул. Трета тема. Путин. Моля? Путин, например, прати ли поздрави на президента Радев? Моля. Той да не е корият. За такива неща. За първи път се събирате заедно, откакто Съединените щати наложиха санкции срещу Северния поток 2 и Турски поток. Беше ли това тема на разговори? Като ги гледах, какво настроение са, не им влияят санкциите. Още повече, те са големи пазари за вътрешното си потребление. Това са близо 200 милиона и кусор народ. Така че... Кога беше третото, че пропуснах? Близкия изток. Благодаря ви за гъста. За близки. За това, че и сега ние продължаваме да им помагаме много, защото превъртаме гъста, можете ме душка да ви кажа, през България, защото още не са готови. Нямате, той е опит ние. За радост имаме и добри компресорни станции, много добра газоразпределителна система. Преди години, когато всички говориха, аз се строях заедно с колегите. И сега сме си подготвени. А Путин продължава ли да смята, че бойкотираме Турски поток? Въобще такава тема няма. Не разбрахме кога ще такава, да бъде. Първо, ние нямаме общо, Валерия. Моля те, не внушавайте на хората неща, които не са истина. На територията на България няма Турски поток. Какво общо има някой да ми държи сметка за територията на България и да го обвързва с какъвто и да е поток? Това е нашата газоразпределителна мрежа. Ние казвам, я строиме, за да прекарваме през нея всеки, който иска да прекара газ. Господин Борисов, пред тях използвате някакъв балкански поток, така ли? Нали е резервиран от Газпром? Моля? Нали е резервиран от Газпром? Много са резервирани. Разбира се, че е резервиран. Това означава, че има смисъл. Това означава, нали ме питате как да отговоря? Това означава, че има смисъл да строим. И ние днеска резервирахме
320 милиона кубически метра газ втечнен. Защото нашата сметка показа, че за миналата година сме похарчили около 400 милиона кубически метра втечнен газ, а само за януари 100 милиона. 100 милиона за януари. Сиреч, сметката ни излиза, цената е по-ниска. Освен това, ние имаме и стари тръби. Знаете, и сегашни тръби. Така че, ние си строиме и трябва да ви кажа, че понеже Севда Ханам донесе снимките, да му покажем с хеликоптера, добре, че ги заснимах. И така, доста... търсеше, не знам кой търсеше да го погледне, да дойде да гледа това, което правим. А какво каза, като видя снимки? Молодец. Не е казал така, просто казвам така. Много беше впечатлен, понеже на 3 км по права линия от вечерята беше църквата Свети Стефан. И президента Ердоган, нали, много държеше да кажем, че заедно сме я направили. И аз му казах, викам, виж, видях, че Башар Асад пали свеж. Аз успях да го вкарам тайпи в църквата, но не можах да го накара да се прекрести. Той ги стига. Беше много приятен разговор. А той кога ще дойде за обновяване на евентуално някоя джамия, както беше и оговорката ви? Ние, пита се вратър. Както може би сигурно над 1000 църкви и манастири ремонтираме, строиме, оправяме, академии духовни, Атон. Така дадохме и 1 милион за джамията, която е паметник на културата в Разград. Ремонтирахме Софийската джамия, Стара Загора, направихме ремонт, страхотен музея, който не е бил, Пловдив. Така че етническата толерантност е действително изведена на, за пример в света и в Европа. В България. Ще дойде ли за откриването на Балкански поток? Ще дойде, ако го покани. И единия, и другия искат да дойде. А покани ли искат? Нека много. Не трябва да се прекалява. А Тръмп ще дойде ли? Днеска, повтарям, днеска с геостратегическото ни партньорство с Съединените щати и за президента Ердоган и за президента Путин, даже те се шегуват и викат, внимавай какво говориш, защото нали знаеш, че Бойко ще информира и Брюксел и Вашингтон. Викам, аз не се крия. Аз искам да знам вие какво мислите. Добре, така че днеска сме били с нашите геостратегически партньори, били сме и с нашите съседи реално, Русия, Турция и с всичките сме постигнали разбирателство и проекти, които да носят просперитет. И като си има предвид, че пропусна Гърция, защото с Александропол станахме ортаци, както биха казали в Турция, или акционери, или съдружници с държавната гръцка компания, вижте, Сърбия, Турция, Русия, Гърция, Съединени щати. В един ден. И сме си дошли. Без кетери. Ама казвам го за кетеринга. Защото може да се сравнява и кетеринга. Така че, ако утре някой го интересува, ще го информирам. Поканихте ли я тогава? Господин Борисов, а дали ли зададе Путин въпроси в центъра на НАТО? Шегувахме се много по тази тема. Защото... той ми разказа доста за свръхзвуковите ракети. Как действат и какви поражения правят. Аз му напомних за нашите купи бук, които си съхранихме. Малко беше така фриволен разговор на тази тема. Утре той ми каза, почвам голямо учение, да знаеш. Заед съм, няма да правим и ние утре, ще изчакаме някакво ден. И така, беше много добро намерен, ако това питате. Не ме попита, както и във вашата телевизия, BTV, казах, че няма да ме попита за шпионски скандал. И не ме попита. Нарочно чаках да видя дали ще ме пита за изгонени дипломати. Понеже той е добър професионалист. И много добре знаеше защо си изгонен. Тръмп, докато летяхме, призова НАТО за по-голема активност в Близкия изток. И ние сме достатъчно активни НАТО. И България има контингент там. И днеска, ако сте ме слушали сутринта, казах, че това е все пак право на Ирак. Но Ирак поиска присъствие на НАТОски войски. И
натовските войски са гарант за мира и сигурността. Така че... Смятат ли ви за човек на Тръмп? Кой? Тези, които, с които бяхте на масата. Смятат ме за свой приятел. Както и приятел на Тръмп. Както и приятел на Брюксел. Защото всяко едно мое действие е подчинено първо на интереса на България, и вие го виждате, и второ на общността, която ние сме приели, че сме това Европейския съюз и НАТО, и трето, чисто човешки план, се познаваме от десетки години вече ще стане и си вярваме. Както президента Путин каза, хубаво при тебе, че дато е да, нето е не. Обсъдихме и Белене какво правиме и как искаме да го конструираме. Така че... Днеска Валентин Златев каза, че Белене е приключил проект. Толкова си. Валентин Златев днеска каза, че Белене е приключил проект, поди да почне. Не съм го гледал. Защо трябва да го коментирам това, кое... Водещия го питаше дали играят още на карти. Трябваше ли да го попита нещо друго? Трябваше го пита за... Дали мъжът на Корнелия Нинова работи при него, ако е обективен журналист? Аз не коментирам такива работи. Преди 10 и 15 години, кога се е случило, съм играл карти някога и... А бихте ли? Да. Той лъжеше много и той си го казва, че аз не мога да играя. Повече сме играли. Това ли е темата днеска? Това ли е важното? Не, понеже вие поставяте въпроса, това са ваши думи, господин премьер. Че Валентин Златев лъже на карти. Добре, но това е било преди колко години? Преди колко години? Чак. 12, 17, не знам. Въпросът... И днеска пак ме питам. А това, че съпруга на госпожа Нинова, лидера на БСП, работи в футбол, не е за вас... Може би Антон Кимян не е наясно с информацията. Как е наясно? Не, а в случая просто... Знаете ли... Нямам думи да ви коментирам. Може ли само нещо да ви си?